Добър вечер в засада. Завършиха и мачовете от сряда. Първия кръг, факт, първите мачове от Шампионската лига. Тази вечер резултати сякаш не бяха чак толкова шокиращи, да не кажа въобще. В сравнение с нощи, когато Бенфика победи Дортмунд, ПСЖ пък разгроми Барса. Днеска всичко се вървеше по плана общо взето. Значи се очаквал Байер Мюнхен да бият с 5 на 1, така ли? Ами с 4 на 1 беше прогнозата, Да, by the way, на точен резултат, като аз лично очаквах Арсенал да се задържи по време и дори да поведе или нещо такова и после Байер да ги разхвърли във второто. Сега то стана нещо такова, мисля, че 1-1 и после Байер ги разхвърли второто по време. Така гледам мача повече от мене, как ще го анализираш? Реално точно това се случи. Да. Обаче трябва да отбележим няколко неща. Първо, че първото по време наистина Арсенал играха доста по-добре, отколкото аз очаквах. Играха общо като равен с равен. Имаха, дори мога да кажа, и по-добрите положения. Трябва първо да кажем, че пуснаха един ранен гол, който направо аз ума ми не го побира как може тия хора да продължават да пускат голове на Ариан Робен, в които той взима топката на тъча, влиза навътре и стреля и вкарва. Там корон няма номер от 10 години насам, разбираше. И продължават да го пускат. Както и да има, той просто наистина много добре направи. Все се успяха да изравнят и изглеждаше, между другото, ще държат много добре. Като замисля, ни пуснаха положение, играеха добре, в центъра, нали, общо беше почти равен матча, имаха някакви положения. Като цяло, този матч обещаваше да е някакъв по-различен от предните матчове между Байер Мюнхен и Арсенал, разбираш. Просто, като че ли Арсенал са знаеха какво правят. Бяха се подготвили, човек, смисъл... Бяха се подготвили, знаеха какво правят. Да, ни пуснаха да ги газят, както предни пъти, и играха много прилично. И изведнъж почна второто полувреме, още в там 47-та, 8-та минута с наложи някаква принудителна смяна, излезна Косчелни, влезе резервния защитник Габриел някой си, и оттам нататък, като се почнаха и ние, голови положения, направо те Арсенал минаха центъра сурно 3 пъти за цялото второ по време. Даже аз не бях супер необяснимо за мен. Може там втория гол за Байер Мюнхен падна точно една минута след като този Габриел влезе на терена. Прямо центриране, където то реално там за този гол беше виновен Мустафи, защото остави Левандовски да го надскочи. Обаче оттам нататък човек Байер Мюнхен взеха да играят един футбол, ето сигурно цяла година не са го играли, с ние хубави атаки, с докосвани, с пасови, с потички, изобщо някакви супер красив футбол. Те цяла година не могат да се нагодят да го играят. Това голяма Бундеслигата някаква мъка, биете 2 на 2 и сега иска тук направо да разнищиха второто по време. Общо взето, ако ни беше вратар на Арсенал, спаси поне едно още 4-5 гола са абсолютно сигурни, разбираш ли? Някакви удари от ъглици, някакви удари от близо, няколко пъти се намеси много решаващо, може да отиде на 10 на един резултата. Просто... предполагам, Арсенал са играли пак някакво такова открито, без... Не много. Смисъл такъв, че те първото по време, след като завърши наравно, второто по време излязаха по-дефанзивно настроени. Постоянно имаха доста футболисти, нали, в и около тяхното наказателно поле, техни, които да отбраняват. Обаче въпреки всичко продължиха да пускат голове. Аз имаш там един от головите, мисля, че четвъртия, който влезе, нали, във вратата на Арсенал, някакво центриране от корнер, някакво колосално разбъркване, шут, рикошет и гол. Разбираш ли, някакви такива никакви неща. Просто и голите падаха от никъде. Просто правят някаква атака, дето просто не предвещаваш топката ще влезе и тя влиза по някакъв такъв начин. Много... Чак ми стана гузно, чак ми стана така... Мъщо ми стана за Арсенал. Аз в принцип не симпатизирам, обаче този път с тази игра първото по време служаха да вземат нещо повече от матча. Не знам дали този Косчелни, ако не беше издал с контузия, ще да удържат някакъв по-добър резултат. Просто нямаше как, ако някой беше питал на половина дали матч свърши 5 на 1, ще му кажа някак да свърши 5 на 1. Просто Арсенал играят прекалено добре. Мислитеца?
Месотеца пак беше пълен на анонимник, за съжаление. Не само Месотеца, те е голяма част. Не са по-взето Санчес първото време са натискаш доста добре игра. Той вкара и гола, въпреки че изпусна доспата, а после успя да се пребори да се довкара. Пък Месотеца, какво ти кажа? Месотеца по последната минута първото време изпусна сам срещу вратаря. Може да направи 2-1. Той пропусна. И оттам нататък второто по време направо се скри директно. Аз не го видях дали играе още. Може да не излезе, но да го знам. Те мисля, че не го показаха въобще. Не са чул второто по време Месотеца. Друго, което тоест доста обичайния Месот в да, абсолютно обичайния Месот. Абсолютно обичайния Месот. Ако беше го вкарал това положение в края на първото по време, първото мач ще на съвсем различно. Доста по-различно ще да почне втората част със сигурност, обаче той го пропусна и айде. До там нататък. Това прави моето момче. Не има микрофония. Така. Оттам нататък Гранит-Шака за пореден път не само, че не впечатли. Да, този картон и той пак го и пожалиха, защото това влизане, което направи, беше много грубо. Можеше да получи сигурно 100 черен картон този сезон. Човек, не знам, да е някакъв избягал затворен, де са го взеха. Не знам, човек, аз всеки матч грубости. Не знам за колко взеха, че бая пари даха с него, пък той не показва нищо, което да по някакъв начин да те убеждава, че заслужава игра в този отбор. Той само ходи, ги реже, ги спъва, не знам си какво. Ужас, човек. Като цяло много така странен трансфер. Може би Арсен най-после иска да вкара малко така агресия в отбора, защото отборите на Арсенал не са от най-биткаджийски са човек. Да, ама едно е да имаш играч, който играе твърдо, друго е да имаш играч, който всеки матч е някакъв мазен грубиян, разбираш. И получава някакви там жълто-червен картон нон-стоп. Това е разликата. Има хора, които знаят как да играят твърдо, обаче хем да е твърдо, хем на ръба на позволеното, разбираш, да не получават само фалови картони. Пак той е човек, може да прави 3 нарушения в матча, обаче ще ги прави адски груби и го гонят. Или там бават картон веднага. Добре, така очакването за, само да кажа, че за реванша, нещо ще се промени за Арсенал тази година. Не, аз според мен... Да ти кажа честно, ако бяха задържали резултата 2-1, 3-1, ще да кажа, че в реванша може да имат някакви шансове, ако излязат и играят както играха първото по време, да, можеше, обаче просто 5-1 става прекалено голям резултат за преодоляване. По същия начин, както и Барселона. Не смятам, че може да се го вземат реванш, сега не мога да кажа какъв ще е знака. То обжето може Байерн да бият там, може да свърши равно, може Арсенал да го вземат. Не смятам, че ще успеят да продължат, защото просто резултатът е прекалено голям. Че без да сме песимисти, обаче аз честно ти кажа, направо не знам феновете на Арсенал как трябва това, което гледаш. Това нещо е всяка година, човек. Всяка година отпадат всички турнири, супер нелепо, супер отрано, супер безпаметно. В смисъл, поне добери са до един финал на Шампионска лига или там нещо за изгубителното. В УЕФА още играят. Ама човек, аз мисля, че тях в момента още не ги е 5, вземат още 5 години подред да вземат FA Cup, честно да ти кажа. Като постоянно по-често са, всеки уикенд са разочаровани, всяка сряда са разочаровани там, като дойдат време за елиминациите. И не знам как го трябва това, честно ти казвам. В смисъл, твърде избор, какво направят там да изкарат вилити, факлити, да отидат да го обесят, то са Венгер, президент, че да, това също е, че аз направо как не се изнервиш, бахме. То се нервящо. Хем взеха да харчат сериозни суми, пак резултата пак същия. Нали, Санчес играе, ама другите той Санчес обязателно може би най-класният игращ отбор в момента. Аз като замисля... Май го гласят за Барса, между другото. Той Барса беше. Всякъде други може да го гласат. Ама дори да продадат Санчес човек, какво ти кажа? Той просто отбора е някакси...
Няма светлина, в Да, смисъл, 5-6 трансфера трябва. да, трябва 5-6 трансфера. Примерно, ако видиш, примерно, че има един пост, където адски много куцат. Примерно, този пост трябва да вземат някой и се оправи. Не, че адски много места куцат. Още повече, те гледам, че пускат да играе някакъв Алекс Айоби, дето е набеден за някаква звезда там английска или да знам каква. Той зле човек. В смисъл, той постоянно аз не съм видял да прави нещо хубаво още в мачовете, в които играе. Той е супер посредствен. Също ти може да вземеш, който да е рандом футболист, той ще играе на абсолютно същото ниво. Просто нито вкарва, нито прави асистенции, прави проби, нищо, че просто подаваш по топка и той да някъде и това или я губи. В смисъл, това мога го прави всеки. И не знам с какво точно този е заслужил да играе в Арсенал. В същото време там хора като Волкът и Чемберлен търкат пеката. Освен това на пейката беше и Журу, той чак накрая влезна. Нали? Това вече беше прекалено късно да прави каквото и да е. Те вече Арсенал бяха свалили гарда. И въобще, на второто време, те може би минаха 3-4 пъти центъра. И като цяло Журу вече нямаше за колко ползват на толкова късен етап. Какво да ти кажа? То с Лукас Перес, който коментираме, тъпа въобще не се появи в игра. Да знам. Да, човек, ти в смисъл говориш са много, нали, Байер са по-слаби, това е нашата вина, не знам с какво ще успеем да ги преодолим. И толкова, де факто, какво смисъл те ноември 2015 Арсенал пак изгубиха от Байер 5-1, февруари 2017 същата са пак 5-1. Добре, ако искаш да минем на другия матч. Другия матч май ще говориш повече, защото аз не го гледах много. Аз съм експерта. Все пак Почвай. е така финансово можеше да спечеля, ако бях заложил. Ако беше. Какво стана в другия матч? Това е интересно. Какво ти кажа, като цяло настроените преди мача бяха нали, че Реал си е фаворита. Само някакви такива много върни фенове на италианския футбол там се съгласяха с някакви прогнози, като ще видите там Наполи, като им вкарат 3 ги отстрани, не знам с какво си. Човек няма как да стане. Наполи са в защита с злети, даже в серия да играят бая такова. Не са най-добрия отбор, който да спре Реал в дефанзивен план. Реал от друга страна, нали, там имаха малко тежък период, но в крайна сметка имат една загуба в първенството. И кажа, че всички играчи, които нали, са важни, са им на лице. Там само за Бел нали, имаха проблеми с него. Имат кой да го смени. Не е толкова страшно. Имат кой да го смени. Ама като цяло, че те Реал техният турнир си е шампионската лига, излезнаха с мега надъхани и така нататък. Обаче пуснаха някакъв много тъп гол. Да. Там не знам дали го видя, Видях го, да. Да, този вратаря човек беше излезнал. Беше супер от едната страна на вратата и въобще не си гледаше другия гъл. И играча Наполи там бил там 30-40 метра и му я вкарал. Някакъв такъв завъртян удар. И сега това малко фурли нещата, в смисъл, малко нещата под съмнение, неочаквано начало, така да се каже. Обаче те Реал човек веднага се прегрупираха, то между другото, ако сещаш, имаше някаква серия, където италиански отбори играят слабо в Мадрид, май всеки отбор, който гостува. Винаги. Обаче пък от друга страна Реал играят много трудно в Италия. Да. Ама мисля, че Юве, Рома и не знам с кои си имали проблеми, като от в Мадрид си с Наполи не беше. Всички, Милан, всички, да. И те уже човек, Реал почти веднага се прегрупираха и почнаха нали, малко по малко атаки, пропуски, там Роналдо изтърва, не знам с кой изтърва. Да ти кажа, честно изглеждаш матча, честно да ти кажа, мислех, че ще отиде на Байер Арсенал, подобен Арсенал, подобен резултат, защото те първото по време се счупиха да нападат и да изтърват. Но все пак изравниха там, мисля, че първото по време свърши по резултат 1-1 и второто общото Реал излезнаха и се свършиха работата. Като трябва да отличим Касимеро, който вкара бахти гола, някакво воле, което беше точно така падашлес извън наказателното поле. За него. Това беше третия гол човек, който вече тотално нарази по последния перон в
У ковчега. в ковчега на Наполи. И Гледам, че Наполи са отменили гол. да, те отмениха гол, но той си беше нередовен, поне според мен. Да. Абе, като цяло, общо взето, само този гол, който беше малко или много случайен, за който Зидан с право трябва да увика вратаря. И това беше, кажа, че целият принос на Наполи. Всичко друго беше Реал просто да се опита да обърне мача, да вземе добра пред нея, да не го мисля толкова в Италия. Сега ти, както каза, те не играят много добре в Италия, може би втория мач няма да е някакъв такъв върл разгром. Особено там, мисля, че там неаполитанските фени са малко бесни, такива, създават някакви такива атмосфери. То ще е ад, между другото, за Реал Мадрид. Сега ти кажа, че в Наполи в Неаполи ще Камъни в видиш автобуса и такива. камъни в автобуса, пикня на стадиона, изобщо ще е много грозно. Да, ще е грозничко. И сега аз чакам реванша. Може да не успеят да го вземат човека, но някакъв хикс да завършат там 1 на 1, 2 на 2 и толкова. И мисля, че днес и е така един друг фактор може би е, че Барселона най-вероятно ще отпаднат, което за Реал е добра мотивация, човек, защото кажи, че... Това всички е добра мотивация. Да, защото малко много, ще отпадне. като отпадне Барса е пътят малко много е разчистен, смисъл аз предполагам, че дори повечето фенове на Ювентус вече търкат ръце такива, защото, нали, Барса като ги няма човек. Значи, по принцип най-притеснителните отбори, които са той не само за феновете на Ювентус, но за всеки един отбор са Барселона и Байер Мюнхен. Значи, оттам нататък вече тези отбори няма ли ги или отидат или играят в някакъв в другия поток. Оттам нататък вече всеки отбор става преодолим. Даже Реал Мадрид. Даже Реал Мадрид. Са малко много са абонати на Ювентус, човек, смисъл. Да, в принцип е така. И да, преодолими са. Не знам, наверно сме на италианските отбори. По принцип, аз там спомням, имаше някакви викаш мачове с Рома, ето Рома ги бяха издънили 2-3 пъти на осмина финала. Сега ред на Наполи, ама малко съмнително, че в реванша те Реал са друг отбор, човек. Те тогава имаха някакви дренти, не знам си. Да, вярно е, да. Някакви много съмнителни таланти. Да, сега интересно, че Зидан изкочи като е бахти менеджер, смисъл уверено върви към титла на Ла Лига и може би, нали, защо не още някакъв финал, който няма да му е изненада. На този етап сега Байер имат колебания. Между другото ПСЖ може да са някакъв шикаръщ финалист, човек. Да ти кажа често, аз малко ги хейтвам ПСЖ, обаче нали, просто да има някаква интрига и някакъв просто да е по-интересно да има нови отбори и малко кръговрат да стане нали, в футбол, защото писна всяка година там Реал Мадрид или Барселона или Байер Мюнхен да печелят. Някак се почна да става супер еднообразно. И затова евентуално бих се зарадвал, примерно ПСЖ, ако вземам, че спечелят някакъв кеш. Ама от друга страна ПСЖ е супер, не знам, непостоянен отбор. Сега, един ден са издънили Барселона, дори в реванш да ни отпаднат, следващия кръг се спокойно могат да се паднат на Байер Мюнхен човек и тогава от хурката, разбираш, в смисъл, просто не мисля, че ще успеят да играят тук до края на турнира на това ниво, на което играха вчера. Аз да ти кажа, съм много отварен на UEFA, защото вече всички турнири формата, в който се играят, са бахти предсказуемите. Се въртят 2-3 отбора, което е супер спрямо човек. Аз като сетя само преди 10-15 години, там прямо в началото на хилядолетието, имаш Юве, Милан от Италия, Интер даже, Рома бяха силни, Лацио са шампиони. Те от всякъде имаше силни отбори, сега просто от Англия имаш Арсенал, Ливърпул, Юнайтед, там Валенсия, Реал, Барса, Байер Мюнхен, Леверкузен, Дортмунд бяха тогава. Леверкузен, да. И всеки от тях имаше шанс да ги печели, даже Депортиво, ако не направиха бахти мачове там с който борс, нали? И сега човек така е направен формата, те са тъпи групи, деца, нали, отборите са подредени там по коефициент, нали са един силен, един среден и два много слаби, нещо такова. Да, то общо човек, който е нали, фаворита в групата, обикновено, всяка година някакви изключения има, нали? Но обикновено за първи играе също някакъв втори от някаква друга група, който е
Сега, нали, много рядко след някакъв, нали, от същата класа, отиваме там малко една класа надолу и чака евентуално да сме на четвъртфинала или на полуфинала даже, или толкова, защото има някои групи, които са толкова умрели, че даже тези, които примерно печелят, стигат до четвъртфинала, там чак срещат някакъв по-силен отбор, да си представиш. Първо, както сега има някаква супербита двойка, Лестър с кой бяха Лестър, даже са не мога да сета, ама с някакъв не много сериозен отбор бяха, мисля, че. Лестър, Да бяха Лестър, да. Да, бяха с някакви преодолими. И човек са Лестър, някакви преодолими от Лестър, деца предпоследни в Англия. Сеща за какво става просто. В смисъл, Са шампиона, така. каква бойка излиза човек от тия групи и отива да играе на 8-на финал. Един от тия двата отбора ще играе четвъртфинал, може да представиш. В същото време Барселона замина на 8-на финал. В същото време тук Арсенал ще замина на 8-на финал. Бах ти глупостта, човек. Абсолютно. За мен ще да е по-добре, честно казано, без някакви поставени отбори, като са паднато е. По принцип хубаво да помагах ти от не чак толкова гледайте грандове, за малко по-средните отбори, че с този регламент имат някакъв шанс да стигнат напред. Нали? Това е хубаво за тях. Ама за нас като зрители, смисъл да гледам аз там... Лестър с Севиля, само да кажа, които са трудни. Да, Лестър с Севиля. Да, Севиля не са слаб отбор, ама... Да знам. Лестър са предсказуеми в Европа. Да, първо сега човек ще гледам някакъв четвъртфинал, Лестър също Реал Мадрид или нещо друго. Кой му интригуващо това, кой му е интересно, в смисъл ти просто като замисляш. Даже аз бях голям привърженик на стария формат на Шампионската лига с вторите групи. За мен това беше наистина, може би най-доброто решение. Наистина бяха останали 16-те най-силни отбора, 4 групи в 4 отбора и всяка седмица имаше адски много яки мачове. Наистина това беше страшно добро. Ами, то мисля, че това го махнаха най-вече, защото се трупат много мачове, което е... Да, заради това го махнаха, вярно е, да. Значи аз днеска точно ми попадна за едно от тия по-ранните световни първенства, там примерно през 70-80-те, имало такъв формат с втори групи човек. Да. И си мислех сякаш колко е по-интересно, вместо на директно да отпадаш, там да я цъкаш още някакви групи, които ти гарантира още поне 2 мача. Да, идеята е, че те наистина отминаха заради това, че има много мачове, ама според мен след това могат да отминат някои от тия тъпти купи човек, примерно в отделните държави, вместо да такова, без да отминат вторите групи, нали. Защото, примерно, там тя Карлин Къп, във Франция имате така национална купа, каква беше там купа на лигата, купа на 11 класи. И тия купи спокойно могат да разкараш, те просто кяр няма за никой от тях, от тия гледите отбори. Докато като завиш човек Шампионската лига, просто е уникално шоу човек. Най-верно, нали, играят с 4 мача повече, обаче пък и самите УЕФА могат да търпат повече пари от си правят по този начин, защото да, 4 мача отгоре, пък това са 4 супер мача. Нали. Да, където са останали само най-големите отбори, са бухат в групи всеки срещу всеки човек и тогава гледаш наистина шоу. Абсолютно. Добре, добро завърших така малко и за по-общо говорихме за турнира. Малко така УЕФА да позамислят. Да, и да, гледаш утре УЕФА, ми ще махнем тъчовете и дуспите. Някакви такива решения. За сайта. Типично техен стил човек е точно... Човек никой... В смисъл, както има такъв нисък таван да се може в смисъл да се кандидатираш за какъвто да е пост, примерно, нали, за президент, за министър или за президент на ФИФА или президент на държава, трябва да има някакъв таван. Защото ти не може някакъв изпростял дядка човек на 80 години да управлява някаква, в смисъл да диктува бъдещето на дадена организация. И те вече изпростяват дядки ги фанаха с... Да, с корупция. Корупция, нали? Ама... Ако не беше той човек, нямаше да се заминат. Може да ще които ги заместват явно не са някакви доста по-добри кандидати. Сега те, нали, имат с супер кратко време, има примерно както Инфантино го избраха за президент на... Той на кое стана президент Инфантино? На УЕФА, нали така? На ФИФА. А пък на УЕФА още се плати, немай.
Ама А, май не, баниха не, тази не, поста. баната и той, някой го изпълняваше там временно длъжността. Както и да е. Но идеята е, че нали, безкръп начин. прекалено кратко време е минало, за да може нали, той така да се намеси и да си наложи вижданията. Сега, примерно, и то обърни внимание, че Инфантино е познат на всички, само що тегли жребия шампионството. Да. Иначе, той може да е някакъв там футболен го такъв ликадърник, там някакъв поддържник на Ван Бастен, ще махнем за сайти и ще сложим хокейни смени. Някакви Човек, такива. Не се аз знае какво може да стане. Аз си представя как в въпроса са погледнали или там са си казали, добре, кой тук от ръководителите с най-чист имидж, нали? То се корумпиран, то стегли жребия, нали? Дай си него, нали? И това е човек, още малко. То просто ако махнеш корумпирани, оставя избора между този тегли жребия и някой там от тия малумни моделки, човек, дето стоят за красота там по време на жребия, нали? Не. Да, и там лелката, дето ми туалетници. Да. И това са вариантите останали. Добре. Само искам да кажа за нашите фенове, че ще се радвам да чуем техните мнения за мачовете от тази вечер. Очаквахте ли така да се случи с Арсенал? Мислите ли, че те имат какъвто да е шанс в реванша и също какво мислите, ще направи Реал Мадрид в Италия, когато го гостува на Наполи? И колко далеч ще стигнат двата отбора? Евентуално. Лека вечер от нас.